Здравейте, аз съм Шаро Хекс и добре дошли в днешният епизод на GTA 5. Днес ще разгледаме едно модче, което прави играта наистина доста по-реалистична. По принцип, като се замислим, ако играете обикновения синглплеер и си минавате мисиите, винаги се здобивате с пари по незаконен начин. А този мод променя именно това. Той ни позволява да започнем една нормална работа и да си изкарваме парите по законен път. Когато отворим картата, на нея ще видим ето такива къщи с доларчета. Това реално са различни бизнеси, които можем да започнем. Като тук в дясно можем да видим, че те са 10 на брой, така че имаме наистина голямо разнообразие. Нека си маркираме номер 1 и да се запътим към него. Ако желаете да си проверите работното ви състояние, може да натиснете J бутона. И виждате, че нямаме никакво образование, нямаме никаква работа, нямаме никаква дневна заплата, нямаме никакъв специален лиценз. И бутонът, с който можем да го включваме и изключваме това нещо, е J. Преди да стигнем до първата работа, ако искате още подобни мод ревюта, не забравяйте да струшите лайк бутона, като нека се опитаме да минем 10 000 лайка. И освен това, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Също така, за хората, които не знаят, имаме кодчета в OZONBG, така че ако искате някакви отстъпки, може да използвате промокодовете HEX и HEXPC. А! Там имаше нещо синьо на картата. Това е завързан човек. What? Моля! И са го надраскали целия. А, what? Ще ми плати, за да го закарам. То пич ще се жени. По принцип съм минавал стори мода на 50%. Обаче такива хора, които да са вързани на такива стълбчета или каквото и да било, не съм виждал до сега. Ама то не спира да говори, мъкни бе, ще гръмна. Според мен на ергенското си парти той се е напил на куче и не помни как се е стигнало до там. Ако сте гледали филмът Ергенски запой, това е идеалният пример да разберете какво може би се е случило с тоя. Интересно ми е колко ще ми плати. Ето тук живее, what? Ма то наистина е богат. Какво са трябва да го карам ли? What? На какво попаднах? Ехе, тарикат, преоблеча се. Май си намерих нова работа преди официално да подам документи за друга. Включих Speed Boost, за да стигнем по-бързо. Я гледайте. Тук километража ще превърти. А, добре, пръстените са джобовете му. Имаме пръстени, ако я е булката. Сега да не се окаже някаква грозна. Че направо ще ги гръмна тия двамата. Айде! Пристигнахме! Това ли е булката? Оу! Мога да повярвам. Той е така и не ми плати. Влизам да го гърмя. Сега не мога да вляза, нали? А, измамници! Измамници, не ми платиха на първата работа. Бах ти, гадните. Заслужихте си го. Така, след като стигнахме пред първата работа, си включвам това нещо, за да гледам горе във ъгъла и идвам да видя какво е това изобщо. Така. О, това е колеж. И мога да си купя курс. Добре, влизам вътре. И ми взеха 8000. Но вече имаме някакво образование. Реално ни връща след като сме се научили. А отсреща какво имаме? Я да видим. Така.
Тук пък имаме шофьорски курсове. Добре, нека изкараме и тях. Колко ще струват? $1000. Трябва да карам 2 ин-гейм часа, без да се ударя. Освен това имаме забележки за офроуд. А, what? Една забележка вече имам. Мога да приема и оферта за бакшиш. Е, добре да не съм излизал от пътя. А, не, това ще бъде много трудно. Я да засичам. 23. Което значи, че... Гледай са! Това го прави NPC! За всяко ми е началото на курса в 23.00, което значи, че в 1.00 курсът ми трябва да приключи. Отдолу можем да видим състояние на автомобила, пише, че е окей. След което на специален лиценз би трябвало да ми изпише, че имам шофьорска книжка. Не съм сигурен. Само, че това за офроуда не знам как точно работи. Но ми е за всяко 13 наказателни от 1000. Ето са, без да съм офроуд, пак ми зачета още една точка. Нещо скрипта не е написан по най-перфектния начин. То за това са сложени 1000 точки пък. Така, стана 0-0. Имаме още около минута да караме. Преди да станат официално 2 часа. А, някакъв... What? Е, сега ми показва, че не съм на пътя. Оле-ле! По принцип мода е в бета. Което значи, че все още не е довършен. Оле-ле, 400 от 1000. Светна в жълто, това не е много окей. Това не ми е много окей. Вече започвам да се притеснявам. Аз по-добре да не бях карал изобщо, да бях паркирал на едно място. Още 2 минути. Айде! Една! Бум! Е, добре де. Вече би трябвало да съм го взел този курс. Е, така, ако си седя, ще си го взема без никакъв проблем. Накрая няма да ми даде книжка заради това, че съм направил 500 наказателни по офроуд. Въпреки, че не съм излизал и за секунда. Аз накрая нарочно ще ги навърта тия 1000, за да ми се прекрати мисията. Защото първо, че минаха 2 часа, даже почти 3, не може ли да си я купя тази книжка, бе? Изписа ми, че съм се провалил, защото съм излязал от таксито. Добре! Последното нещо, което ми остава като вариант, е да не се движа и да видя дали ще го взема. Така че оставям играта, ей така, да си минат тези 2-3 часа и ако не стане нищо, продължавам със следващия джоб. А! Взех го, бе! Не мога да повярвам. Както си седи АФК, определено нещо не е направено както трябва за този лиценз за такси. Се пада той. Но това не значи, че сме вече бакшиши. Просто имаме лиценз. От някъде другаде се взема работата за бакшиш. Тук, до този комеди клуб ли беше, не знам аз какво беше, да видим какво имаме. За да кандидатстваме за тази работа, трябва да натиснем Е, разбира се. Като нямам идея каква е работата. Такси драйвър. Вау. И трябва да натиснем отново Е, за да работим. Така, за да започнем да имаме клиенти, натискаме Е. И веднага намерихме клиент. Така, кой ще караме? Ето този приятел. Аха! Спокойно, батко, качвам те. 2 мили, само ти кажа, взимам по $20 на миля. Да знаеш. Аре бе, жена, мърдай! Пич, надявам се да обичаш екстремните преживявания, защото това такси е адски бързо, направо самолет. Сега ще му изправя косата на този човек. Така. Включваме си буста. Един светофар замина.
Олеле, олеле! Така, не мога да го настъпя хубаво. Той има твърде много трафик тука. Амаха. За тия 2 мили, едни 200 долара. И това беше рак 8. Това вече не беше рак 8. Направо си откъртих всичко. Проблема е, че това нещо няма и спирачки. Така, айде моето момче. Ей, как се засилих? Ай, не мога да спра! Майко мила! Олеле, олеле, олеле! Почти стигнахме! То май ще ходи на плаш, ми се струва. Така... Добре, докарахте жив и здрав! И ти си за ето тук. Колко ще ми платиш? Оу! Даде ми 100 долара бакшиш! Майко, това беше наистина много сладко. 350 долара. Така, да видим какво имаме насам като работа. Това е в сградата на Life Invader. Аплайваме за джоб. И работата ни е програмист. Като... Тук единственото, което се случва, е да получаваме дневна заплата от 350 долара. Това видяхте ли го? Моля? Окей, света се е побъркал. Така, тук имаме... следваща работа, която, както виждаме, е за пожарната. Предполагам, трябва да има някакви задачи, след като сме пожарникари. Ми... Не! И като пожарникар получаваме по 70 долара. Но нито пожарна са ми дали, нито нищо. А, също тук има колеги. Ей, колега! Дай цигарка, бе, батко! А! Що ме биеш, бе, колега? Кво? Чакайте, бе! Аса, вашата семка. Това ли правите вие пожарникарите, бе? Бидете си колегите, бе. Това ли, бе? 13 долара, дай си заплатата, бе, миризливко. А, така. Ще ми стоиш в краката. Ей. Интересно ми е дали само работата като такси реално е работа. В която да вършиш нещо така. Тук имаме следващо нещо. Не съм взел работата. Моля? Може би нямам лиценз за това нещо? Аз дори не знам какво е. Интересно. Я пак. А, взех го бе. Певец. 5000 долара на ден. Моля? Е, това е най-добрата работа. Проблемът е, че изобщо не мога да пея. Отново работа, която реално в синглплеера няма как да се прави. Но това е идея за ролплей. Останаха ни още тези 4-те да ги проверим. Чух куки да се ударят. Реално това е нещо за риба. Предполагам да ловя риба. О, не. О, не. Не съм видял, че пише, че е ресторант. Работата ми е сервитьор. Име 63 долара на час. Ужас. Това май е най-ниско платената работа. Така, тук като работа имаме... What? Да караме хеликоптер? А поне хеликоптер ще ми дадат ли? Оле-ле, няма. Няма да се ядосвам, защото този мод е бета версия. Но определено има още какво да направят, даже ако питате мен, мода не си е за бета, а си е чисто за алфа. Надеждите ми остават тук на летището. Едно от тези двете да може да се работи наистина. Така, първата работа е тук. И тя е... О, свирнах! Викнах си такси всъщност. Но не ми дадоха работа. Давай, ще ми я дадете. Аз съм нахален. Охрана на летището.
Е, това вече мога да го върша без никакъв проблем, прави сте. Махайте се всички гадове мръсни! Но охраняваме летището! Ето бе! Справям се! Тая охрана не е нужна обаче. Аз съм единствената охрана. И ето там имаме последна работа. И последни надежди. Да имаме истинска работа. Пилот на самолет. Така, само искам да кажа, че това, което беше качено като материал за този мод, реално включваше картинки, на които показваше, че човека кара самолет и реално работата му е наистина като пилот. А защо в момента това нещо не работи? Нямам никаква представа. Дори се опитва да ме подгони полиция в момента. То самолет не мога да го подкарам. Е, тия... Аз дори май няма да мога да се кача изобщо в самолет. Я да видим, този отворен ли е? Ай! Добре, да, отворихме го. Но да. Определено нещо не е както трябва в този мод. Не може да има лиценз за бакшиш и да нямаш лиценз за самолет. В смисъл, вау. Плюс, че заплатата е много ниска. Най-надупчената заплата беше на певеца. А пък като пилот, не. $280, защо повече? Ами реално първите две неща, които разгледахме и попаднахме, си бяха истински работи. Започна наистина добре този мод, но накрая за жалост останах малко разочарован. Има още какво да се работи. Като цяло идеите са много добри. И не мисля, че ще има кой знае колко трудно да го довършат. Те щом са успяли да направят това за такситата и като цяло всички други неща. Мисля, че ако стена да го разработят за още малко време, ще стане супер мод. Ами хора, до тук ще приключваме с това мод ревю. Оценка за този мод, за жалост, ще ми е доста ниска. Може би нещо от сорта на около 3 от 10. Защото само един джоб реално работи. Другите неща са хубави като идеи. И заради това, че в началото карах онзи към сватбата му, затова давам 3 от 10, въпреки че това не беше от мода. Надявам се да ви е било интересно. Ако е така, не забравяйте да счупите лайк бутона. Разбира се, може да давате предложения долу в коментарите кои модове да разгледаме. Като тези, които вече съм разглеждал, няма да ги разглеждам. И разбира се, ако сте нови в канала, не забравяйте да се абонирате, като си включите и камбанката, за да ме следите всеки ден. Благодаря ви, че гледахте и бай-бай!